В това видео ще разберете следната информация: как да издам книгата си чрез изdavam.com. Тираж и наличност. Печалбата от всяка продадена книга. Разпространение. Авторските права. Какво е необходимо? Подготовка преди издаване. Декларация за авторско право. Пилотна бройка. Здравейте отново, аз се казвам Димитър и съм част от екипа на изdavam.com. При нас издаването става напълно безплатно. Ние сме първото издателство в България, което издава на принципа печат при поръчка. Това значи, че вашата книга се отпечатва единствено и само когато има поръчка за нея. Позитивите са много, това са само някои от тях: опазването на околната среда, тъй като няма излишно изразходване на материали. Вашата книга е винаги налична за поръчка по всяко време от нашата онлайн книжарница. Никога не може да бъде изчерпана. Вие сами определяте печалбата си от всяка една продадена книга от нашата онлайн книжарница. При нас печалбата се определя в лева, а не в проценти. Като можете да я определите от секция профил. Можете да видите как става това от видеото профил, всички книги от този курс. Цената на книгата се определя последният начин: производствената сума на книга, т.е. това е сумата необходима за отпечатването, плюс вашата печалба, плюс ДДС-то, е равна на крайната сума на вашата книга. Вие като автор имате два начина да определяте вашата печалба. Единият вариант е да определите печалбата си. В този случай крайната цена ще се изчисли автоматично. Например, ако решите печалбата да бъде 5 лева за всяка продадена книга и ако производствената цена на книгата ви е 3 лева, това значи 3 лева плюс 5 лева плюс ДДС 9% или 20% е равно на крайната цена. Другият вариант е да определите крайната цена. В този случай печалбата ви ще се изчисли автоматично. Например, ако решите крайната цена на книгата ви да е 9 лева и производствената цена е 3 лева. Тоест 3 лева плюс автоматично изчислената печалбата плюс ДДС от 9% или 20% е равно на 9 лева. Ако пък вие решите да издавате книгата си в електронен формат, печалбата ви ще бъде еднаква за всяка продадена книга, както в печатен, така и в електронен формат. Това значи, че ако вие определите печалбата си да бъде 5 лева в печатен или в електронен вариант, съответно и печатната и електронната книга ще бъдат с печалба 5 лева. Разпространението при нас става само и единствено чрез нашата онлайн книжарница. Причината за това е, че не можем да гарантираме печалбите ви като автор за всяка една продадена книга, ако работим с други книжарници или разпространители. Авторските права на произведението си остават изцяло ваши. Това значи, че вие можете да издавате книгата си на друго място, в друга книжарница или сами да я разпространявате. Важно е да знаете, че разпространявайки в друго издателство и подписвайки договор или някакъв друг тип документ, който забранява издаването на книгата ви в други издателства, вие сте длъжни да се свържете с нас. Единственото условие, което имаме при издаване на вашата книга, е тя да се разпространява в нашата онлайн книжарница за период от поне една календарна година. Добре. А какво е необходимо, за да издадете книгата си при нас? Трябва да ни изпратите файлът в PDF формат. Като обикновено размерът на файла трябва да е А5. На първа и на последна страница трябва да бъде поставена корицата лице и гръб. Препоръчително е да ни изпратите предната и задната корица също в отделен файл като JPG формат. Книгата ви трябва да отговаря на определени условия. За повече информация вижте видеото от този курс "Създай". Там можете да видите какви са актуалните изисквания за вашия файл. Ако имате нужда от помощ за създаването на вашия ръкопис, билото редакция или дизайн на корица, можете да разгледате в секция услуги в нашата страница или да видите нашето видео услуги от този курс. В него сме обяснили всичко подробно, за това какви услуги предлагаме и как можете да ги поръчате. След като сте изпратили файлът, е необходимо да свалите и да попълните данните в нашата декларация, която можете да видите в секция "Издай" на страницата ни. Трябва да попълните името на книгата и вашите данни. Благодарение на тази декларация, вие декларирате, че авторските права над произведението, което ни изпращате, са лично ваши. Трябва да подпишете декларацията електронно. Можете да го направите безплатно с приложението BeTrust Mobile и да ни я изпратите на имейл адреса support@izdavam.com. След като сте изпратили файлът и декларацията,
ние ще ви изпратим пилотна бройка на вашата книга. Тя е напълно безплатна, единственото, което се заплаща, е стойността на доставката. След като получите вашата пилотна бройка, разполагате с до 10 календарни дни, за да може да одобрите или да направите промени по вашата книга. При условие, че имате нужда от редакция, след като сте видели пилотната бройка. Например, мислите, че книгата има нужда от по-малка или по-голяма големина на шрифта, трябва да нанесете нужните промени и да ни изпратите файлът отново. Ние ще заменим файлът на книгата с актуалния файл, който сте ни изпратили. Когато вие одобрите вашата книга, може да ни пишете и ние ще я издадем. След което тя ще бъде налична за продажба в нашата онлайн книжарница. Вие ще получите имейл, че книгата ви е успешно издадена и може да започнете маркетиране на вашата книга на своите близки и приятели чрез социалните мрежи. Всяка една новоиздадена книга при нас има специална отстъпка за период от 14 дни след издаването й. В този период вашите читатели могат да закупят книгата на специална цена. Всяка отстъпка, която се предлага в изdavam.com, е на базата на производствената цена, т.е. вашата печалба остава непроменена. Вижте повече за това как да издадете книгата си чрез нашата страница в следващото видео.